Нали, различните части за добяването на бижутата, за чалки, общо взето. Това е един необятен, може да видите от всички посоки. Десетки хиляди магазини. Десетки хиляди магазини. Аз може би се изразявам неправилно, като казвам магазини. Това не са магазини на дребно, а са един вид като шоуруми за търговци на едро. Макар че в общия случай, нали, човек може да си купи по една бройка, евентуално някои се съгласяват, някои не се съгласяват дали да продадат единично, но наистина, човек, както се казва, просто може да иска от абсолютно всичко да си купи. Такова усещане има, че иска от абсолютно всеки един модел. И още това, че до някъде недостатък е такъв, че човек се обърква, когато дойде тук, тъй като, пак казвам, за 10 път може би, повтарям, наистина, асортиментът от стока е много голям. И това до някъде също и афектира избора, тъй като човек не може ясно да се фокусира върху едно нещо, тъй като изборът е толкова голям. Изборът е прекалено наистина голям. Вижте тук. Въобще хиляди фирми, фабрики, търговци на едро, всякакви възможни стилове на този свят. Абсолютно всичко. Middle East, европейски, американски, азиатски, индийски, абсолютно всичко. Каквото съществува на света като стил, бижута, просто го има така. Нататък, имам чувство, че се загубих.